Централният монумент Меч. Намира се в западната външна част на общинската горичка парк. В центъра стои масивна колона с 14 метра височина, върху която има огромен метален меч, монтиран вертикално. Цялата внушителна конструкция е покрита с бял мрамор. Иро, монумент, е паметник и централно място, когато се честват национални празници и годишнини. На това място се поднасят венци и всяка неделя става вдигането и спускането на гръцкото знаме с военен парад и филхармония, която изпълнява националният химн. Тези моменти нерядко причиняват смущение у непосветените преминаващи посетители, които наблюдават нивото на уважение, което показват минувачите, заставайки в неподвижно състояние, докато завърши напълно церемонията за вдигането на знамето. Монументът е построен през 1970 година и много пъти е прицелен като паметник от епохата на 7-годишната диктатура 1967-1974 година.